Добре дошли в Сингапур! Тези дървета светят през нощта. В момента се намирам на един коктейл фестивал в Сингапур. Една моя приятелка, която беше екипаж с нас, която е от Сингапур, ме покани да дойда с тях. И в момента вече си пиваме и всъщност времето е доста приятно. Аз очаквах да е доста влажно. И за мое щастие не е толкова зле, въпреки че косата ми е абсолютно... няма нищо, няма и помен от това, което бях се направила. Но и лепна, както е в Азия обикновено хората лепнат, къпят се по 5 пъти на ден, поне заради влагата, но както и да е. Страхотно е времето, да не се оплаквам. Много е готино, има най-различни напитки, правят коктейли, все пак е коктейлен коктейл фестивал се води. И входа беше 45 сингапурски долара с една напитка включена. Сингапур е доста скъпо място по принцип като цяло и скъпо е, но за сметка на това пък ще се видим. Тя е с още една колежка, която преди 5 години е напуснала Етикад, пак от Сингапур с приятеля си. Ще ви запозная малко по-късно. Сега отивам да се взема напитка и като цяло се надявам да успея да ви покажа малко от Сингапур. Много е хубаво тук и надявам се да ви хареса. До по-късно! Това са моите приятели. Zoe, say hi for the camera. Hello. You're so shy. Hi. Sorry, can I get something? I don't like sweet. You don't like sweet? Try the, I would say, try the jumbo. The jumbo. Okay, please. Значи ще пробвам джанго, който е с този любим мой джин, с citrus and 5 spices, с 5 подправки вътре и е дехидратиран за цитрус. Това е някакъв черве от тези черви вътре ли са, боже, какви просто ти измислят направо от тези желираните бомбони. Любимият ми джин е Хендрикс и затова в един момент се озовахме на техния представителен щанд. Момичетата седнаха да ми гледат на карти Таро, а аз си снимах спокойно страни, докато се наслаждавах на обстановката. След това ги помолих да ми кажат по един интересен факт за Сингапур. Като се прибрах в Абу Даби и започнах да правя видеото, видях, че точно това видео няма звук поради някаква причина. Толкова много се разочаровах, но сега ще се опитам да пресъздавам интересните факти, които те ми разказаха. Факт номер 1 е, че дъвченето на дъвки в Сингапур е забранено. Само по себе си това не е нелегално, но внасянето и продажбата на дъвки е забранено. Първоначалната глоба, ако ви хвана, че дъвчете дъвка, тя не е свързана с никотинова дъвка или така предписана от специалист, е между 500 и 1000 долара.
Сингапур имат страшно много такива типове глоби, от късането на цветя до хвърлянето на боклуци или ако пушиш в нерегламентирани места. Факт номер 2 е, че престъпността в Сингапур е изключително ниска. Навсякъде има камери и чужденците и местните знаят това. Трафикът на наркотици в Сингапур е наказуем със смърт. Притежанието е от $20,000 до 10 години затвор или и двете. Факт номер 3. Притежанието на кола в Сингапур е изключително скъпо. Трябва да си купиш лиценз преди да си купиш самата кола. Този лиценз се купува в рамките на 10 години. Погледнах за 2022 година, за да си купиш Toyota Yaris, немощна кола, лицензът е бил $88,000. По този начин правителството контролира колко броя коли ще излязат на улицата, понеже в Азия трафика е основен проблем. И да обобщя, ако през 2022 година сте живели в Сингапур и сте решили да си купите Toyota Yaris, ако колата е струвала $40,000, тя в Сингапур би ви струвала $130,000. Вече е към 10:30. В момента съм на Марина Бей Сандс. Ще ви покажа вътре в мола, един от най-луксозните молове в света, предполагам. Нямам представа колко струва да се наеме магазин тук. И естествено най-скъпите марки, най-луксозните марки са на показ. Хората се забавляват. Още има силна музика, което ме изненадва, понеже е 10:30. Явно няма живущи, не предполагам живущи на сгради, заради това им е позволено тук да има още толкова силна музика. В момента ще се опитам да се кача горе на Марина Бей Сандс в Sky Park. Има едно заведение Се Ла Ви. Предния път, като бях тук, бях там.